Търсенето на думата биткоин в Турция ескалира, след като правителството забранява използването на криптовалутата за разплащания. Нека да гугълнем биткоин. Google Trends. Отваряме Google Trends инструмента. И да видим какво става. Биткоин пишем думата. Пика беше, естествено, януари, началото, когато биткоин беше ударил all-time highs. След което на следващия пъмп, в момента виждаме, че пак тръгва нагоре. Нека да минем от последните 12 месеца на последните 5 години, за да видим това как изглежда спрямо 2017. Виждаме спрямо 2017, все още никъде не сме. Ето това, което виждаме тук, за мен е еквивалента на или това, или това. Все още те първа идва голямата ескалация. Нека да видим в Турция, наистина. Турция. What? Why? Аха, нещо. Защо така? Я видим. Така, виждаме. Това е 2017 година. Вече сме на нов all-time high. На 33% е било вече 2017 на фона сега. Три пъти повече в Турция се търси думата биткоин, отколкото в момента, отколкото 2017. Нека да гугълнем Turkish Lira to USD. Нека да погледнем последните 5 години. При 5 години турската лира ти е купувала 0,36 долара. В момента турската лира купува 0,12 долара. Буквално три пъти по-ниска е стойността на турската лира къмто долара. BGN to USD. Нека да видим българския лев как е. Българския лев при 5 години бил 0,58, сега 0,61. Общо взето същото. Върти се, виждаме, отиваме до чак до 0,62, падаме до 0,53, но сравнително доста стабилен е българския лев. Сравнително. И виждате след това графиката на турската лира. 3x надолу, 3x надолу. И после турците, що гугълвали биткоин. Що има ли нужда от биткоин? В Турция има зверска инфлация. В България, много пъти говорим това нещо, за недвижимото имущество. Колко струват апартаменти, колко струваха преди 5 години, колко струваха преди 10 години. Буквално който купи един апартамент преди 5 години в София, днес е яко на печалба. За хората, които са от Варна, Русе, Пазарджик, Разград, Търговище, Бургас и така нататък. Замислете се, ако бяхте купили един имот преди 5 години, днес дали няма да му е по-висока цената? Във вашия град, който или село, направащо населено място, където вие живеете, не са ли по-високи цените на движното имущество? И това е при стабилна, при стабилна валута от 0,58 за 5 години до 0,61. Даже леко е нагоре. След това се сложете на място на турците. Представете ли се там какви са цените на движното имущество? Цените не са удвоили, ами са опетурили за 5 години. Представете ли си, защото то се вдига деманда, защото се чудиш къде ги затвориш тия пари. И още повече ескалира това, цената на така наречените hard assets. Неща, от които можеш просто лесно да принтираш нови такова. Да, нищо чудно, че ескалират нещата в Турция на тема търсене на думата биткоин. Я погледнем България между другото. Познайте, къде ще сме спрямо 2017? Според мен ще сме, спосъщен начин както и в щатите, ще спим. 30-70% смятам, че сме спрямо 2017. Ето вижте. 2017, тук нали е стотния процент. В момента върха, който сме ударили 61%, в момента сме на 38, 30 и по-малко даже в момента. Затварям ги тези неща. Така, продължаваме напред.